изведнъж си дал сметка, че всъщност, тъй като Жоро постави този въпрос, има ли семейство, какви са тия хора, Боряна стои до нас, тя от много години се занимава с Софийския Queer форум. В Queer форума се появиха в нейни портрети на Ани Леонид. Ани очевидно е доминираща фигура. Леонид естествено на високи топчета и в рок ли беше, както много често в травестийни ситуации го поставя Ани. Но това е на шега, разбира се, но тук, ако забелязвате, имаше, то не е транс в този смисъл, в който го разберем, нали, някакси конвенционален смисъл, на някакви промени в полови, родови и така нататък социокултурни характеристики, е просто на някакъв транс в самите субективности, защото ние не знаем кой е, те непрекъснато си сменят ролите, т.е. има някаква флуидна субективност и те непрекъснато си ги разменяха тия роли, както формалните позиции, така и вече с тия маски и прочее. Обаче, когато Даяна, аз си дал сметка, винаги остава, тя не носи маска, тя не влиза в този обрат, това е много интересно, тя е като някакво, това е много интересно като казани, от това променя някакси оптиката на това, което аз си мислех около тази флуидна субективност или транссубективност, много интересна. Но във връзка с тази транссубективност, тъй като виждате, че това може би е свързано с феномена на играта. Нали, то обратим. Ролите не са закрепостени, всеки може да стане някой друг, нали, но в същото време нали, има някакво почти субективност. Тоест те почти влизат роли и отново излизат. Тоест има някакви флуктуации. Една пулсация и също нещо, това е връзка с големи разговор около действието. Струва ми се случва, защото има едни, аз бих ги нарекал припламвания на събития. Тоест, тук нещо ще се случи и всъщност не се случва, връща се назад и става нещо друго. Значи това е много интересно, че тя, даже аз мисля, че не е толкова съпротива към конфликта, може би това не е най-точна дума, към кулминацията, към максимума на събитието. Нали? Тоест, че тя винаги остава на едно ниво, в което събитието е обратимо. И това може би е свързано с някаква идея с времето, че може да се върне назад, следователно и времето като че ли е обратимо. И тук исках нещо да кажа, нали, във връзка с снимките, много важно от Георги. Аз трябва да призная, че аз имах съпротива към това. Мислех, че го въвежда в друг регистър, така че въвежда някакво измерение, което така усложнява излишно в случая. После, колкото почва го гледам, разбирам, че това е важно. То е важно дори поради начина, по който присъстват актьорите, поради начина, по който това е също някаква форма на насилие, защото те трябва да се върнат много назад във времето, може би обаче и удоволствие. Тоест има един такъв даблбайнд, има много сложно афективно съучастие на хората, които са пред камерата или на сцената, според мен. И от тази гледна точка работа с паметта, нали, тя е отново психологическа, тя отново е двойствена, ние виждаме някакви детски снимки, но те може би за много от хората, които ги гледат, са драматични. Може би някои от тези хора вече ги няма, нали, които виждаме снимки, т.е. те са много дълбоки и са свързани с афекти. И освен това, обаче, извън личното присъствие, има всъщност и едно безлично присъствие, което е присъствието на медията. Значи има памет на медията и според мен, въпреки че така някакси го мисли много или представя проекта много затворен, всъщност той е много отворен към много други творби и според мен вътре идват много реминисценции от други творби. Очевидният цитат от Банда Пах, нали, от прочутия филм, от Новата вълна или т.е. Станца. Мисля, че повечето го разпознахте. Но също така готическата сцена, аз веднага мога да разпозная някакви готически филми, аз веднага тук си представям, че това са Мери Шели, Пърси Шели или Огаста, сестрата на Байрон. Тоест, веднага почвам си фантазирам някакви сюжети, защото знам, че се я занимавали. И мисля, че там има напластявания, които са и литературни, и визуални, и особено има кинопамет, която е много интересно как се връща. Тоест има някакво оптическо несъзнавано, но има и някакво кино несъзнавано. Тоест не е само оптическото несъзнавано на реалността, но и оптическо несъзнавано на визуалните медии, което някакси избликва в тази работа.